Борислав Цеков, доктор Борислав Цеков е тук при мен, доктор по конституционно вече право. Доцент. Ето, честито между другото. Доцент Цеков е тук при мен. А професор Пламен Киров е на пряката ни линия. Здравейте и на вас, професоре. Здравейте. Темата на нашия разговор беше всъщност това, което се случва в момента с промените в Конституцията. Моля ви обаче да изкоментираме това чудо на чудесата, което видяхме в пленарната зала преди минути. Доцент Цеков, заповядайте. Вижте, парламентаризма е виждал какво ли не, но това, което се случва в момента, трябва да бъде много рязко и категорично, не само разкритикувано, но се надявам и парламентарното ръководство да намери сили в себе си да го преустанови. Това са метежнически действия, целящи да преустановят работата на законодателната власт в името на някакви партийни цели на една група от политическото малцинство, която чрез насилие и чрез такива метежнически похвати видяхме какво се случва. Затова парламентът има достатъчно инструментариум, включително аз се чудя защо председателят търпи тези хора в залата. Те трябва да бъдат наказани. А няма ли да стане по-голямо спречкване всъщност? Не, няма да стане. Аз подозирам, че това е опасението да не се действа. Вижте, България, макар че това е една илюстрация на тезата, която и във вашето студио последните две години съм изразявал и тя вече сега е съвсем видима за всички, африканизацията на политиката. Това, че едно партийно племе, което няма достатъчно доверие в обществото, но няма и аргументи за да защитава политиката си, се опитва чрез насилие и чрез метежнически действия да блокира демократичния процес, не може да бъде търпяно. Добре. Професор Киров, вие какво видяхте през последните 30 минути в пленарната зала? Ако сте имали възможност, разбира се, знам, че преподавате в момента, имате и лекции, но със сигурност застигнала до вас тази информация. Съвсем фрагментарно, но да ви кажа, това не е нещо ново. Такива изострения на обстановката в парламента, в пленарната зала имаше и по времето на Великото народно събрание. Не е красиво това, което става, защото в една европейска държава не би трябвало да се стига до тук. Но това е симптоматично, тъй като ние имаме проблеми с начина, по който функционира демокрацията ни. И естествено, това нещо ще ескалира и ще стигне до пленарната зала. Просто много хора трябва да се замислят дали след да продължим по този път или просто трябва да се отблъснеме и да нормализираме политическия дебат и начина, по който работи парламент. Доцент Цеков каза, че всъщност се чуди защо председателя на парламента търпи това поведение. Какви са механизмите, инструментите, по които може да се разреши тази ситуация? Да не се измислят някакви такива креативни подходи за това да върви заседанието, например, от място с микрофон на практика да тече заседанието и депутатите да се изказват и да четат доклади и да гласуват, защото не могат да стигнат до парламентарната трибуна поради опозицията, която е пред нея и не им позволява да стигнат до микрофона на другите депутати от мнозинството. Безспорно трябва да се вземат мерки, но моя приятел и млад колега е склонен на някои по-остри действия, те по-скоро биха ожесточили противопоставянето. Освен това, управляващите трябва да си дават сметка, че те няма да управляват завинаги. И след време, когато се окажат опозиция, спрямо тях ще бъдат прилагани същите мерки. Така че за това виждам, че председателят не е склонен към крайности. Безспорно, той има възможност, инструментариум по правилника за организация и дейността на Народното събрание да каже, да действа. Нали? Мисля, че той постъпва разумно, гледа малко по-умерено на нещата, така че те да утихнат и да се отиде към едно нормално функциониране на пленарната зала. Добре. Доцент Цеков, ако има какво да добавите и да погледнем към промените. Не разбира се. Вижте, това, което се случва и подобна търпимост, има точно обратния ефект. Ерозира парламентаризма. И затова има дисциплинарни наказания, вадят ги по три заседания без право на участие и така нататък. Да, професор Киров е прав, че
по принцип би трябвало да се търси някакъв диалог и решаване на конфликтната ситуация по нормалния начин, но ние не се намираме нито в нормална ситуация, нито има желание за диалог, тъй като имаме поведение на една парламентарна група като разбойническа шайка. И да, във Великото народно събрание имаше стълкновение, но никога тези стълкновения, дори когато имаше гладна стачка срещу приемането на Конституцията, тя беше извън стените на парламента и каквито и да стълкновения в пленарната зала да е имало и спорове и така нататък, те никога не са били насочени към едно системно блокиране на работата на парламента. А аз ще припомня, че когато един председател на Народното събрание системно се опитваше да блокира изслушванията на един вицепремиер преди години, той беше отстранен като председател на Народното събрание. Добре, професор Киров искаше нещо да каже. Абе, интересно ми е колегата Цеков как ще коментира штурма на американският парламент, нали? И очевидно примера на нашите американски брати е заразителен. Така че... За Капитолия ли говорите? Колега Киров, нещата са малко по-сложни. Няма нищо общо едното с другото. Вие говорите за протест вън от стените на една парламентарна институция, от граждани и така нататък, а в случая говорим за нещо коренно противоположно, а именно една малка парламентарна група, която чрез метежнически действия се опитва да блокира Народното събрание. Сега, нека се пак да не сравняваме реколтата от круши с млеконадоя. Добре, аз ви предлагам да запомните вашите думи и след години ще говорим отново. Знаете, че имам дълга памет и благодаря ви, че казахте, че така... като по-млад, но знаете, че разликата ни във възрастта е само няколко години. Добре, господа, да влезем в темата, заради която ви поканихме, промените в Конституцията. Къде са според вас онези пробойни в тези промени, които ще трябва да спешно да се вземат мерки за тях? Професор Киров, неведнъж сме говорили с вас. Вие неведнъж сте споделяли критика по отношение на тези готвени промени. Сега обаче към днешна дата как ви изглежда картината? Картината ми изглежда много добре. В смисъл такъв, че тези промени... Изчистиха ли се притесненията, които имахте? Нямам никакви притеснения. Моите притеснения са единствено от това до какво ще доведат тези промени. Дано да доведат до нещо добро. Всъщност това, което обещаха тези парламентарни групи от тази сложна конструкция, те си изпълняват обещаните. Всъщност те ще гласуват конституционните промени така, както ги бяха планирали, с този смисъл, в този смисъл, в който те бяха заложени още в първоначалният проект, с някои дребни детайли, които бяха коригирани между първо и второ четене, и то единствено само с предложение, проистичащи от народни представители, именно от тези три формации. Така че няма нещо, което да е драматично. Дано да са за добро тези промени, които ще бъдат гласувани. В крайна сметка има мнозинство, ще си гласуват с 164-5 и там колкото са, 2/3 от гласовете на народните представители и те ще влязат в сила, няма проблем. Не, след това някой може да ги оспори пред Конституционния съд. Конституционния съд... ще видим какво ще прецени, но те или иначе в следващите години ние ще видим как ще функционират тези промени. Всъщност единственото нещо, което така мене малко ме притеснява, че заявката, която беше направена още в самото начало, че ето виждате ли, ние ще дадем на българските граждани право на пряка конституционна жалба. Нищо такова не се предвижда в текста, който ще бъде гласуван в рамките на тази седмица. Добре. Доцент Цеков? Вижте, противоречиви са промените. Има някои, които заслужават подкрепа и вярвам, че те ще имат положителен ефект. Дайте да ги конкретизираме. На първо място за служебното правителство и засилването на парламентарния контрол върху него. Да, тази сложна схема на селекция измежду конкретно посочени висши конституционни органи, които да бъдат назначавани от президента за служебен премиер, създава известни смущения, но има такива практики в други държави. По-големия въпрос обаче е свързан с деконструирането на единния Висш съдебен съвет. Да, те сега под напора на тази всеобща критика и от професионалната общност и от неправителствения сектор предвидиха едно общо събрание, но то е отново общо събрание на напълно самостоятелния органа. Тук е възможно, наистина,
както каза и професор Киров, да се стигне до Конституционния съд. И тук веднага трябва да се припомни, че една намеса на Конституционния съд и обявяване за противоконституционност на отделни норми от приетите промени ще създаде много тежък проблем, ще създаде правен вакуум, тъй като вече няма да изплуват, както образно се изразяваме, отменените разпоредби. Но да оставим сега този сценарий с Конституционния съд, предстои да видим. На трето място, аз категорично не мога да приема и се надявам, че в последния момент ще има някакво преосмисляне в пленарната зала, защото видяхме, че и в комисията мина на косъм тази промяна, която премахва изискването за само българско гражданство и позволяването на лица с двойно гражданство да вземат висшите конституционни постове. Това е много сериозен удар върху държавния суверенитет. Това не е шега работа, не е втори паспорт, не е някаква бележка. Става дума за лоялност към други държави. Не случайно в повечето държави не се позволява такива граждани да заемат висши конституционни постове, ако не се откажат изрично от второто си гражданство. Само ще припомня, понеже някои хора казват така лековато, ама какво от това? Те нали са българи? Вижте, клетвата, която се полага при приемане на гражданство, съвсем не е някаква формалност. И давам за пример клетвата, например, за придобиване на американско гражданство. Там има изричен текст, който казва: отричам се напълно от държавата и нейните власти, от които произхождам, и ще работя единствено и само за законите и американската държава. Но да оставим това, въпросът е, че като цяло промените бяха приети в условията на остър дефицит на чуваемост от страна на депутатите. Това не е обществено обсъждане, което се проведе. Това беше изслушване, нямаше обратна връзка и на тъмно приеха сега между двете четения едни поправки, които не отчетоха големите препоръки, които дойдоха. Две неща от това, което и вие казахте и върху което се конкретизирахме през последните две минути. Професор Киров, като бивш конституционен съдия, първо, до каква степен наистина тези промени, така както вие ги познавате, биха могли да попаднат под обсега на Конституционния съд, като оспорване, като нелегитимност, като връщане. И второто, което искам да чуя като мнение от вас, е за двойното гражданство, защото с вас коментирахме онзи скандал преди, вече не знам колко време мина, повече от година, може би две, да, когато всъщност се касаеше за двойното гражданство на Кирил Петков, онзи голям и политически скандал, когато той беше министър. Аз не искам да се връщам толкова години назад. Защо? Защото това беше наистина много голям скандал. Всъщност той приключи с това, че един човек, който е подал декларация с невярно съдържание, вместо да приключи своя политически път, той беше избран за министър-председател на Република България. Затова България е чудесна държава, защото в нея непрекъснато се случват чудеса. Но нека да обърна внимание на това, и тук е моя приятел, ми вдига топката за двойното гражданство. Сега, парламентът може да приеме тези промени, само не знам защо ограниченията, т.е. единственото гражданство, българско гражданство, се е предвидено само за президента на републиката. Всъщност той не е като държавен глава, той не е така най-висшият орган в държавата. Така че не виждам защо пък за него ограничението се запазва. На следващо място искам да обърна внимание на народните представители какво ще повлече със себе си това. Има редица закони, които ограничават възможността на лица с двойно гражданство да заемат държавна служба или да осъществяват някои дейности в държавата. След като разрешаваме на народни представители и на министри, включително и министър-председател, аз се чудя защо, да кажем, за съдиите, т.е. съдиите, прокурорите и следователи, т.е. за магистратите да важи това ограничение. Нека и те да бъдат с двойно гражданство. И изобщо, като вземем закона за защита на класифицираната информация, закона за МВР, закона за държавния служител, закона за военното разузнаване, закона за нотариусите и нотариалната дейност, закона за омбудсмана, закона за ДАНС, закона за съдебната власт, закона за СРС-тата, закона за НСО, закона за ДАР
и Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България, там има такива ограничения. Защо за обикновените граждани, които ще трябва да вземат някаква служба, да има такова ограничение, а пък за народните представители и за министър-председателя да няма? Нали си представяте, че ръководителя на ДАНС, който може да бъде само български граждани, ще отива и ще докладва на министър-председателя, който е с двойно гражданство, една чувствителна информация, с която се занимава ДАНС. Народните представители по закон имат допуск до класифицирана информация, бидейки с двойно гражданство, на тях ще докладат офицери от, да кажем, военното разузнаване, които ще бъдат само български граждани, които не могат да имат друго гражданство. Тоест трябва да се постави така въпроса, че трябва да отпаднат тези ограничения от цитираните от мен закони, като изброяването мисля, че не е изчерпателно, тъй като след като висшите длъжностни лица могат да имат двойно гражданство, защото ограничаваме правата на българските граждани. В крайна сметка, Конституцията съдържа един много важен принцип. Принципа на равноправието и недопускането на дискриминация. Благодаря ви, професоре, за това, че отделихте от времето си да се включите в нашия ефир. Доцент Цеков, финално изречение от вас. Призовавам народните представители към разум да отхвърлят текстовете, които предвиждат двойното гражданство, да прецизират редакционно текстовете за Висшия съдебен съвет, Общото му събрание, което са предвидили, и да се готвят за Конституционния съд. Защото отговорността е много тежка и тя ще е на всеки, който е натиснал копчето за тези. Благодаря ви. Изпращам ви наживо от студиото, за да хвърлим едно око преди рекламата и на Народното събрание. За мен беше удоволствие. Професор Пламен Киров и доцент Борислав Цеков в ефира на Твоя ден. Сега, уважаеми зрители, бърз поглед отново с картина. Подозирам, че заседанието продължава в същия формат. Да, от място се четат и доклади, гласуват се закони, но все така парламентарната трибуна е блокирана от депутати от опозицията. Разказахме ви и ви показахме наживо в ефира на Нова Нюз, в ефира на Твоя ден, този сблъсък буквално физически между народните представители на ДПС и на Възраждане. След малко ще чуем какви са първите изявления след тези побутвания между депутатите. А сега една реклама. Няма как без реклами.